слушатели на YouTube. Аз съм Лючи, сега ще снимем клип на GTA 5, в който ще правя екстремен трик. Съм да измъкна човека от колата, защото той не заслужава. И както някои от вас, ако знаят ролите, сега знаят, че играя с Франко. Той си иска колата, няма да получи. Дори са на гони. Гадичко. Както виждаме, този си бил пуснал музичка. Полицията едно ме изпусна скоро време. Леле, колко гъни по-скот. Само възможността и получаването други клипи. Своите чудеса. Вие зайци! Само да видя къде е полицията. Я пума! Ето си гадни животни. Има изкуство, бро. Бро. Аз първи път виждам. Как аз съм виждали го виждат. Телефонът си не затваряй. Да тичаме. И се прибихме. Сега да има лифт. Вот, ето, хванах. И не. Ето ние сега ще станаме, че да не гледаме колко време е това. Ще се качва с лифта. Защото веднъж го направих, не скейтнах и видях, че се качва около 15-20 минути. Аз не искам да се качвам 15-20 минути. О, защо извадих пушка? О, ес! Хайде фан ще бягам да направим трика. Да, ес! Успяхме! Сега трика. И... Сега! Успях! И да! Ако ви е харесал клипа, как правя екстремни неща, абонирайте се!